Добър ден. Пред нас е поредния горещ след обед Доста горещ. При това температурите след обед ще достигнат пределни и за човешкото здраве стоености. Слънчево и безоблачно на цялата страна. Температури от 35 до 40 градуса. Възможно е локално да има и по-сериозни -по нагрявания до към 41 градуса, да речем. В сила са предупреждения за опасно високи температури, температури, които действително могат да са опасни за здравето, така че потърсете следобед сянката от 11 преди обяд до към 4-5 следобед. Това е най-горещата част на денонощието. Ако сте някъде по Черноморието, температурите там са над 30 градуса. Също до към 33 в района на Слънчев бряг, 27-28 градуса е температурата на морската вода. Вълнението на морето през днешния ден ще бъде сравнително спокойничко. Поглед към планините и там търсим прохлада, обаче трудно вече ще можем да я намерим. Дори по върховете температурите са около 24-25 градуса. В ниския планински и предпланински поезд до към Цели... 33-34. Престоящата цяла седмица, ако я погледнем, температурите остават в високия летен диапазон. Температури, които ще колонят от 32 до към 38-39 градуса с леки колебания, забелязват се смущения в хода на седмицата. Те са под формата на кратки следобедни валежи с грамотевична активност, локални валежи. Това не говорим за, за повсеместни такива. Локални валежи с опасност и от градушки. Специално поздрав към всички варненци, които на 15 август празнуват Денят на Варна и специално за всички тях, както и за гости на града, ще има безплатна музика и то не каква да е най-големите звезди на музикалната сцена. Dire Straits, Stereo MCs, Gypsy Kings, те ще, бъдат, ще пеят специално за вас от 14 до 18 август на във Варна. Така че някой варненец пък да вземе и да почерпи.